Здравейте, уважаеми зрители и читатели на Подбалкански новинар. Днес в нашото студио гостува лидерът на Републиканция за България Цветан Цветанов. Добре дошъл, господин Цветанов, за втори път при нас. Здравейте. По какъв повод сте в Карлово? Имах прекрасното изживяване с Теодор Шойлеков, който ме беше поканил да отидем в село Климент и да участваме така доброволно, съпричастни към проблемите на българските розопроизводители. И направихме една сутрешна беритба на рози. Изморихте ли? Не. От 5:30 до към 9:30 приключихме и смятам, че изпитахме едно истинско удоволствие. А и също така това е една визитна картичка за България и една традиция, която смятам, че трябва да бъде съхранена и трябва да се даде много повече гласност за проблемите, които имат тези достойни българи, които работят. Да, изпреварихте въпроса ми. А вие, като човек, който се занимава с политика, имате ли някакви очертани планове, какво трябва да се предприеме, за да се помогне на розопроизводството? Тази година едва ли някой ще може вече да помогне на хората в бранша, но все пак за в бъдеще? Експертите вече са в контакт с розопроизводителите и разбира се, че правим всичко възможно в една много ясна политическа програма да бъдат разписани конкретни параметри, които са свързани с техните проблеми. Вие сте при Теодор Шойлеков, защото се познавате от около година и имате връзка с него, тъй като той е член на управителния съвет на партията. Така, на изпълнителния съвет. На изпълнителния съвет, точно така, на вашата партия. Какво друго ще ми кажете за господин Шойлеков, защото аз разбрах нещо преди малко? Теодор Шойлеков го познавам от доста години. 2015 година той беше кандидат за кмет на община Карлово. След изборите стана председател на общинския съвет. Един честен човек, един човек, който действително винаги иска да помогне и никога не пречи за добрите намерения и добрите инициативи, които трябва да бъдат реализирани. От преди една година стана част от ръководство на политическа партия Републиканци за България, а сега на предстоящите предсрочни парламентарни избори ще бъде водач на листата от Пловдив област, единодушно избран от цялата структура, от всичките 17 общини, които са в областта, и съм убеден, че с подобни качествени хора, особено за първият или вторият по големина град в областта, защото знаем, че с това съревнование между Асеновград и Карлово, смятам, че такива хора трябва да представляват жителите на областта в бъдещия български парламент. А господин Цветанов, какво се случва с господин Пилев? Той беше водач на предишните избори. Ние днес бяхме заедно с него. Коментирахме как е минало събранието и когато всички са се консолидирали около това водач да бъде Теодор Шойлеков. Жоро Пилев продължава да работи много активно и той ще бъде в пълна подкрепа както на Теодор Шойлеков, така също на цялата листа. И смятам, че Георги Пилев има пък доста и административен опит вече натрупан. Знам, че той беше и заместник областен управител, което също е едно предимство за всяка една политическа формация. Господин Цветанов, готови ли са вече листите ви за парламентарните избори на 11 юли? Листите на политическа партия Републиканци за България вече е приключено като процес. В момента само тече окончателното оформяне на листите като подредба и започва поетапното регистриране, като знаем, че срока е до 17 часа на 8 юни. И аз съм убеден, че ние още на 5-6 ще бъдем вече почти приключени с този процес. Господин Цветанов, как ще коментирате по-ниски изборен резултат? Сега това новосъздадена партия беше ясно. 1,3%, доколкото си спомням по време. 42 хиляди. Разочаровани ли сте вие? Разочаровани ли са членовете, симпатизантите на Републиканци за България? Резултатът, който очаквахме от изборите, очакваме да бъде по-добър. Но от нашите притеснения и съмнения, че изборите не бяха съвсем честни, защото много от гласовете не бяха отразени в протоколите. И дам за пример Джема Грозданова, която беше водач на от софийските листи. Тя с нейните дъщери, резултата в протокола беше 0. Съпругата ми с моята средна дъщеря, която за първи път се възползва от конституционното право да гласува, заедно с приятели, общо 7 човека, резултатът беше 0. Много са подобни сигнали на наши симпатизанти и чинове, които са гласували. И просто когато провериха и направиха съответната проверка, се видяха, че протоколите, техните гласове отсъстват. Убеден съм, че сега с машинното гласуване, въпреки и това, което се коментира, че няма да може да се справи администрацията, аз смятам, че това е един начин, по който поне да знаем, че няма да могат да бъдат манипулирани изборите, особено с хартияния носител, който виждаме, че явно има някакъв друг проблем, който го наблюдаваме поне на последните избори и може би до някъде частично, може би на местните избори 2019.
година. Какъв резултат очаквате на сегашния парламентарен вод и изобщо очаквате ли да бъде създадено правителство? Първо, аз смятам, че ние като политическа формация трябва да покажем нашата идентичност, да затвърдим това, което говорихме по време на предишната кампания. Ние предлагаме секторни политики, ние даваме решения и това, което бихме се обърнали към всички политически партии, нека, ако можем, да проведем истинска политическа кампания, която да бъде сблъсък на идеи. Защото в момента отвращението на избирателите е не от това, че няма кой да изберат, а от това, че всеки се стреми да очерни опонента си и с ежедневните скандали, в които се въртим, ние не можем да се фокусираме върху дефицитите, които имаше в предишното управление на ГЕРБ, дефицитите, които може би има в сегашното управление на служебния кабинет и никой не говори за реалните политики и това, което трябва да се взима като решение и да се търси обединяване на парламентарните групи, които ще бъдат избрани в следващия парламент, защото България е на всички. И ако ние започнем с това разделение да го поддържаме политиците, това означава, че обществото ни ще бъде доста болно за един доста дълъг период от време и няма да има нищо конструктивно, което да бъде полезно за хората и да се решат техните проблеми. В момента никой не говореше преди кампанията в предишния парламент за актуализация на бюджета. Ние бяхме единствените, които казахме, че актуализацията на бюджета трябваше да стане като първа задача в 45-я парламент. Това, което говорихме за актуализацията на пенсиите, това, което предлагаше БСП, то може да стане, обаче, когато си направи актуализация на бюджета. Подпомагане на малки и на средния бизнес. Ние това, което предлагахме в Републиканци за България, което пак ще го предложим, да разширим обхвата на патентния данък. Защото тогава ще можем за най-малкия бизнес хората да знаят, че когато работят, те ще могат да спечелят повече, но ще си платят един патентен данък и няма да работи тази администрация, за която сега призовава финансовия министър, да не бъдат рекетирани малките бизнеси, а да бъдат останали свободно да работят. Това са формулите и правилата, към които трябва да се стремим. За нас е много важно електронното управление. Никой не го изложи като приоритет. А за нас електронното управление означава прозрачност. За което дълго време се говореше и така не бе успяно да бъде въведено. Това е прозрачност, това е противодействие на корупция и корупционни схеми и другото, което е прозрачност за всички сериозни инфраструктурни проекти, които са и геополитически обвързани със страната, но същевременно и за развитието на цялата тази свързаност, която на територията на страната и извън нея, с европейско финансиране и с национално финансиране, всичко това да бъде прозрачно и да бъде съгласно закона за обществените поръчки. Очаквате ли да бъде съставено правителство след тези парламентарни избори? Правителство, за което всички се молят. За голямо съжаление, това, което ние предвиждахме от Републиканци за България в предишната кампания, е, че ще влезем в една политическа турбулентност на нестабилност. Тя вече е факт и за първи път от 30 години преход имаме парламент, който е избран, легитимен, който обаче не е в състояние да формира правителство и беше предсрочно разпуснат и сега отиваме на предсрочен вод. Аз съм убеден, че следващите избори, които сега в момента ще бъдат проведени 11 юли. Също предполагам, че ако върват политическите формации с това противопоставяне, това разделение на обществото, ще има повече омраза, ще има повече конфронтация, но няма да има хоризонт, който трябва да очертават политиците и тези, които претендират, че искат да дават решения в дългосрочен план за страната. Призивът ми е нека действително да има червени линии, но да не бъдат такива, в които да не е в състояние държавата и парламента да съставя дори на моменти и плавни мнозинства, но да се правят политики, които да са от полза за обществото и за държавата като цяло. Иначе ние ще влезем отново в една хипотеза на предсрочни избори, което означава, че няма да имаме актуализация, няма да имаме възможност да работим и да правим така, че действително хората да очакват политиците да правят решения. Господин Цветанов, като бивш вътрешен министър, как ще коментирате действията на служебното правителство, на вашия колега Бойко Рашков и на това, което се случва в страната в момента? Ние от Републиканци за България на консултациите при президента Радев, когато бяха провеждани преди месеци, споделихме, че трябва да има ротация на областните директори на полицията. Защото и това, което се видя по време на изборите, те не успяха да гарантират провеждането на едни честни избори и имаше много съмнения за манипулиране на изборния процес или контролиран вод, който се осъществява с помощта на определени структури на властта. Това обаче, което в момента виждаме, че отиваме в другата крайност.
може би подхода не трябва да бъде толкова реваншистки като намерение, а трябва да има конкретни обстоятелства и доказателства, за да могат да се правят и съответните кадрови промени. Аз смятам, че трябва все пак да се отнасяме с уважението и респекта за всички ръководни служители на Министерство на вътрешните работи и сектора за сигурност, защото през всичките тези години всеки е работил за държавата или поне разпорежданията, които са давани от най-висшето ниво на държавното управление, министър-председател, министър, те са стигали до съответните ръководители и те са изпълнявали съответните задачи. Надявам се това да е било всичко в рамките на закона. Но когато ти подходиш по един начин, по който да унижиш служителя, по един начин, който да го дискредитираш, аз смятам, че по този начин ние дискредитираме цялата система за сигурност. Когато бях вътрешен министър, аз също се освободих много от директорите и мога да кажа, че съм го направил на база оценките, които получих за тяхната работа. Имах, може би, малко по-дълго време, за да направя този анализ и да мога да направя правилният подбор, но пък оставих директорите на ключовите дирекции, за които знам, че това зависи както правилата, които трябва да бъдат изцяло покриващи закона. Това е вътрешна сигурност. Оставих директора, който беше назначен от моя предшественик. Директорът, който беше на службата за оперативни технически операции с ДОТО, това беше директора, който през всичките 20-25 години е минал през цялото това стъпало на израстване в иерархията и същевременно всичките скандали, които са съпътствали Министерство на вътрешни работи с евентуалните подслушвания, дали са доказвани или не, но аз исках да има човек, който знае какви са всичките проблеми, които са отстранявани и се доверих на тези хора, които имаха съответния опит. Дирекцията, която правеше обществени поръчки, защото знаем, че там винаги е най-голямата възможност за корупция. Аз оставих човека, който беше назначен от предшественика ми и му казах: министърът на вътрешни работи и целият политически екип нямаме никакво отношение към обществените поръчки. Правете ги съгласно законодателството. Ако някъде направите пропуск, ще си носите съответната отговорност. И така всъщност, когато министърът е дал политическата воля да се работи професионално, аз оставих тези трима директори на ключовите дирекции и не съжалявам, защото нямаше абсолютно никакви констатации или съмнения за корупция или за злоупотреба. Вие сте ги оставили, въпреки че когато ГЕРБ дойде на власт, също имаше политическа чистка, не визирам само вас. Но като че ли сега политическата метла много се развъртя. Хората определят всички действия на служебното правителство, повечето действия като реваншизъм и като сталинизъм. За това ви питам. Ами, аз мога да кажа, че ние от Републиканци за България, ние сезирахме комисията по досиетата. Защото искаме да получим информация за колко от сменените областни управители в държавата са принадлежали към бившата държавна сигурност. Защото това, което имаме като информация от нашите структури в страната, може би над половината от областните управители са били съпричастни към бившата държавна сигурност. Това в периода, в който бях министър на вътрешни работи, първо за директори не го позволявахме и се старахме максимално да не допускаме подобни ръководни кадри да бъдат назначавани с подобна историческа биография. Дано наистина нещата в държавата така се възцари ред и дано да имаме следващо правителство. Благодаря ви за това интервю. Успех ви желая. Единственото, което искам, е да има диалог. Защото и различната гледна точка, тя може да бъде част от успеха, дори и на опозицията или на управляващите. И смятам, че по този начин и обществото трябва да може да възприеме различното мнение, а когато политиците не са в състояние да го направят, и обществото започва да реагира много рефлекторно на всички тези процеси, които наблюдаваме ежедневно. Благодаря ви. Успех! Благодаря ви аз. Благодаря.